Трите мафии, които контролират света. Номер 3. Мексиканските картели. От Латинска Америка тези престъпни организации разпространиха властта си в световен мащаб. Те контролират трафика на незаконни вещества на различни континенти, докато доминират територии и стратегии, които предизвикват страх. Техният обхват и методи ги правят глобална заплаха. Номер 2. Дрангета. Тази италианска мафия, произхождаща от Калабрия, управлява една от най-големите престъпни мрежи в света. Те контролират голяма част от нелегалната търговия в Европа, а способността им да проникват в политиката и финансите ги прави почти недосегаеми. Всичко това им позволява да натрупват богатства, докато остават в сенките. Номер 1. Якудза. От Япония тази престъпна организация не само доминира в света на престъпността, но и участва в правния бизнес и дори в политическите решения. Влиянието им се простира отвъд Япония, утвърждавайки ги като една от най-мощните и впечатляващи мафии в историята.